личността ми. Аз се наближих към тебе. Нарочно ти гледам карта. Да. А кога? Ти се виждаш, ко? Рада съм. Айде. Ние ти взимаш. Айде, да. Милон. Читай, ти взимаш. Ти не си нали хъркаш? Не. Кажи ти, хъркаш ли? Айде, ти. Аз имам. Йо, пардиш ли сега? Ти ли си? Не съм. Много сбъркам, ме. Много сбъркам, моя задник. Страх от мене ли бе? Да. Страх от мене. Хелел! Рок и метал. Ай да, ти си. Няма бе, също рок. Да. Чакай бе, ти си взимаш ли? Не. Аз я. Да, там взем. Ето, Валенция. Айде, не са пича. Ама аз ти ги вземам, като имам туз. Ти не, аз ти ги дам. Да. Да, я вземам. Ти вземаш. Пъпът по-голям принцип. Сигурен съм! За пъпът е трудно. Добре, айде. Айде, шумай ти. Айде, не си ти. Давай. I feel good. Ла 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 ла. I'm sold. Ах. Видя ли? Казах ли ти са ми играчка на плачи? Ау. Пак. Йо, кой би? Оф, още ли има да се играе вече? Още ли има? А кой би? Искам да го пусна на линко преталявки, пяса. Кото, кога би? Зависи от момента.